Моля? И какво този идиот замина за Америка и в момента ми изневерява? О, не. Ей, сега ще види. Вдигни ме, бе, Калояне. Айде. Избраният номер е заед. Моля, опитайте по-късно. Заед бил. Избраният номер. Още от началото не го харесвах, само искам да кажа, пълния идиот. Той не те заслужаваше. Ти си прекалено добра, мила и красива за него. Успяхте ли да говорите? Разделихме се. След като видях как се натиска с Полина на сторито, му звъннах, а той дори не ми вдигна. Мислих си, че пак е от глупостите на Полина, обаче той ми каза, че не сме били достатъчно съвместими, че искал време за себе си и че не бил готов за сериозна връзка. На чат? На чат? Как така не е бил готов за сериозна връзката? Вие сте от 1 година заедно, човек. 1 година. И някакво иска да работи над себе си и 2 минути по-късно се е наврял езика в устата на някаква флонта. Аз знам, че Полина е виновна. Тя го е накарала. Може би, ако му звънна, той ще ме чуе и ще... Как ще му звъниш, че нормална ли си? И защо Полина да е виновна? Той всяко второ женско по улицата гледа и му текат лигите. Ако е жива и е женска, той просто ще е на вид. Полина въобще не е виновна. Ама той ми е всичко. Какво ще правя без него? Как ще живея без него? Абе, сега няма да свърши. Въобще не се притеснявам. Не, ще си взема билет за щатите. Какъв билет, Катерина, че нормална? Телефона няма да ти го върна, нямаш достъп до мобилно устройство. Искам само да ти кажа, че ставаш и се оправяш. Това ще го мислим на трезва глава. По-скоро не трезва глава. Знам, че Добре. Какъв ден е днес и знам, че е било доста трудно. Особено последните 10 години, но това не трябва да го оставяш да те дърпа назад. Да, но не помня нищо от това, което се е случило преди 14-та ми година. Само си спомням, че бях в болницата и че оттам започна живота ми. И дори не знам дали съм на 24 наистина в момента. А той знае коя дата е днес. И Полина също знае. Аз знам, че знаят. Пределно ми е ясно, просто не знам. Преживяла съм много по-тежки неща в последните 10 години. Катастрофа, загуба на памет. Не трябва да се оставяш на някакъв имбецил тук да ти съсипва настроението въобще. Мислих си, че всичко вървеше толкова добре. Дори не мога да разбера какво се обърка. Ох, Кате. Чули за изложбата в галерията до университета? Казват, че е доста добра. Все си мисля, че ако можехме да говорим на живо, нещата щяха да са по-различни. Сигурно щеш да ме разбере тогава. Концерта на Ед Ширан е след 2 седмици, че доста го харесваш. Искаш ли да отидем? Може би трябва да му запиша гласово съобщение. Той обича гласът ми. Оф, Катерина! Стига мисля за него, той не заслужава да мислиш толкова за него. Прекалено си добра за него. Заповядайте, сметката. Изглежда доста добре. Да, сигурно. Какво искаш да кажеш? Доста е хубав. Мисля, че точно от някой като него имаш нужда в момента. Може би. Ама как така може би? Видя ли го? Очите му бяха много хубави и косата му седеше по този правилен начин. Изглеждаше много добре. Кати?
Какво мислиш за концерта на Ед Ширан? На Калоян. Ох. Аз викам скоро да си ходим, а? Да. Добре. Какво направи? Нищо, хайде да пробваме. Добре. Добре. Ало? Катя? Да. Кой се обажда? Приятно съм изненадан. Катя. Очаквах някоя баба да вдигне. А кой си ти мистериозен непознат? Явор съм. Намерих салфетка с номерът. Изглежда, че съдбата е решила да ни запознае. Маргарита. Не знам коя е тази Маргарита, но и благодаря от мое име, ако тя е причината да говоря с теб. А ти защо така си решил да се обадиш на номер, който е написан на салфетка? Да си призная, любопитството ми надделя. А и мисля, че някои случайности са твърде интересни, за да ги подминем. Пък може да излезе интересна история. Така ли смяташ? Просто усещам, че зад този глас се крие интересен човек. Аз обичам да разгадавам мистерии. Радвам се. Можеш да ми кажеш какво си разгадал до момента? Освен, че имаш хубав смях. Още нищо конкретно, но ми се струва, че има доста за разгадаване. Харесва ми как мислиш, но честно да ти кажа, съм малко заета в момента. Разбирам. Не искам да те притеснявам, затова може би знах, че трябва да свършим разговора до тук. Но искам да те чуя отново, за да си завършим разговора. Да, разбира се. Добре, Пожелавам ти приятен ден, Катя. До скоро. приятен ден и на теб. Олеле. Маргарита, до вечера у нас ще те убия. Ало, Катенце? Маргарита, защо си дала номера ми на онзи сервитьор? Да. Как защо? Защото трябваше някой да те разсея малко от този буклук Калоян. Някой да ме разсея. Ако беше някакъв психопат. Как ще е психопат, нали? Все пак е сервитьора в кафенето. Не можеш да кажеш, че не ти хареса малко да си говорите. Добре, де. Така е, ама можеш ли все пак да ме предупредиш? Ако те бях предупредила, някакси въобще нямаше да стане по този начин. Идеята беше да е изненада. Добре, де, така е. Ама, да ти кажа, каза, че е намерил номера ми на бележка и че това било знак от съдбата, че трябвало да се срещнем. И между другото се казва Явор. Виждаш ли? Значи все пак е момчето от кафето, не е толкова лош. Не, ама беше доста самоуверен. Все едно сваля момичета всеки ден. То малко самоувереност, в смисъл, не вреди на никого. Иначе, какво предпочита да е някакъв задръстен? Не, ама ако е като Калоян. Как ще е като Калоян, моля се? Извинявай, той е буквално напълно различен. Няма нищо общо. И по какво разбра, че е напълно различен? По заповядайте или по как предпочитате сметката, в кеш или с карта? Първо, че аз така го усещам. И второ, честно казвам, ако не опиташ никога и ако не поемеш риска, откъде ще знаеш? Нали трябва да пробваш? Може би да, ама... Беше забавен, може би заслужава шанс. Така. Пък честно казано, изглеждаше много добре. Аз да няма ти давам номера на някакви грозди. Да, така е. И ми каза, че съм била като мистерия, която искал да разгадае. След като се заяде с мен, разбира се. Значи, поне има забавене и гриф е такъв.
Изглеждаш добре, аз не знам какво повече очакваш. Не знам, може би си права. Обаче той ми каза, че ще ми звънне. И аз ще го изчакам. Нали? Ама, в смисъл, да, може да изчакаш да ти звънне, ама ако не ти звънне, въобще смяташ ли ти да направиш първата крачка и да му се обадиш? Еми, може би да, ама първо ще го изчакам. Обаче, ако не ми звънне, може да се наложи да отидем към кафенето. Така. Вас в Инстаграм каучих. Първоначално не го видях въобще, обаче като го видях, веднага го харесах. А от този профил, който ти казах, че не бях сигурна на третата минута. Да седнем тук? Да, ма какво изобщо правим отново тук? Ами, понеже не си получила отговор цяла седмица и мислех, че е добре да видим каквото ти той на смяна. И какво изобщо да му кажа като дойде? Ами, не знам, не съм много. Здравейте, какво ще желаете? Здравейте, ако може 2 фрапета и слушайте, това ще пиеш, да? Да, това ще бъде. Благодаря. Добре, сега ще. Катерина, какво правиш? Гледай дали има име на табелката. Гласа му звучи по напълно различен начин. Какво искаш да кажеш? Мисля, че съм говорила с друг човек. Не с него. Не съм много сигурна все пак. Почти съм убедена. Гласа му беше различен. Аз мисля, че успеше с че последния път, като бяхме тук. Той идва. Заповядайте, дами. Много благодарим. Аз имам въпрос. Случайно да имате човек, който се казва Явор тук? Няма Явор. Не си ли ти Явор? Салфетката, която ти дадох миналата седмица? Загубил съм я. Искаш ли тук да си оставиш номера, Мансе? Пък ще звъна след смяната. Мисля, че ще пропусна, но благодаря и ще се радваме да ни оставиш на себе за малко. Офиго! Добре, с кого съм говорила тогава, ако не с него? Не знам, защо просто не пробваш да му се обадиш. Добре. Много странно. Ало? Здравей, Катя. Кой си ти и защо ти отне 2 седмици, за да ми се обадиш? Извинявай, бях в Югославия по работа и се оказа, че нямам достъп до телефон. Югославия? Ти на колко години си? И какво си правил там? Какво работиш? Защо си нямал достъп до телефон? О, много въпроси наведнъж. Явор съм, Николов, на 25 години, журналист. И какво прави на командировката? Не ми хареса. Не обичам да отразявам политически случаи. Политически случаи. И какво се случи там? Покривах едни преговори между няколко балкански страни. Беше напрегнато и през цялото време трябваше да слушам дълги речи и анализиране на сложни ситуации. Наистина звучи доста натоварващо. Винаги съм се чудила как журналистите се справят с това. Добре, вече ти се сърдя по-малко. Свиква се с времето. А ти с какво се занимаваш, Катя? Ами, с изкуство. Това е впечатляващо. Сигурно изисква много труд и внимание към детайлите. О, да, и време, което за жалост не плаща сметките. Но пък ми харесва да си представям, че оставям следа след себе си. Това звучи страхотно. А какво обичаш да правиш в свободното си време? Да чета книги, да гледам филми, да се разхождам. Звучи като добър начин да релаксираш. Мога да те разбера и аз обичам да се разхождам. Може би някой път трябва да се разходим заедно. Може. Възможно е, да. А какви книги обичаш да четеш? Чета най-различни неща. От художествена литература до документални книги. Обичам да се информирам за нови теми и да разширявам знанията си. Може би ще ми препоръчаш някоя книга следващия път? Може би. Зависи дали ще си заслужа такава препоръка. А коя ти е любимата книга? Да, има една книга, която никога няма да забравя.
Нарича се Писма от Елица. Елица. А за какво се разказва книгата? Всъщност тя е написана от една моя приятелка, Костадинка Евтимова. Разказва за мистериозното изчезване на момиче на име Елица. По действителен случай е. Момичето ни беше обща приятелка. За мен беше и първа любов. О, съжалявам. Аз смятах, че моята първа любов е Калоян. Обаче явно съдбата беше решила, че няма да може да сме заедно за винаги, както се надявах. Съжалявам да го чуя. Изглежда, че и двамата сме преминали през тежки връзки. Но важното е, че съдбата е свършила едно нещо правилно. Това да събере нас двамата. Не е вярно. Котките са много по-добри от кучетата. Не съм съгласен. Но толкова те харесвам, че съм склонен да се съглася с теб. Искам вече да се срещнем. Аз също. Къде предлагаш? Знаеш ли мястото зад Цум? Звучи добре. Кога ще ти е удобно? Утре вечер в 7. Да, става. Нямам търпение да се видим. И аз нетърпение очаквам да се видим. До скоро, Катя. До скоро. Viva ще предаде за обаждането ви. The subscriber will be notified about your call. Ало? Добре, Катя. Къде беше? Яворе, чакахте 1 час на мястото ни на среща. Как така съм чакал? Бях там и аз те чаках, но ти не се появи. Абе, глупости! Чакахте през цялото време, бях там. Даже ти звънях, обаче ти дори не ми вдигна. Нямам представа какво се объркало. Сигурен съм, че бях там вече на час. Добре, имам работа. Пиши ми, трябва да затварям. И къде? Просто ми пиши. Ало? Получи ли ми писмо? Писмо? Какво писмо? Къде да съм го получила? Ти нали ми каза да ти пиша? Да, по телефона. Не знаех обаче къде да го пратя и го оставих където щяхме да се срещнем. А, моля, Там до една от саксиите. О, не ме занася ли? Реших просто да ти оставя писмо, защото не знаех къде да ти пиша. Ох, остави. Като сме тръгнали да говорим за съобщения, как ти е месенджера? Така ще се разберем много по-лесно. Интересен избор на дома. Не съм сигурен, но мога да го питам. Ако не ми каже, може да ми дадеш адреса си, за да ти пращам по почтата. Не си следя имейла, но ако не искаш месенджер, може в Инстаграм. Знам малко английски, но това последното не го разбрах. Защо започна да използваш толкова чужди думи? Ох, моля те, просто ми омръзна от теб. Искам да ми се обадиш отново, когато си склонен да водим нормален разговор. Писмо. Би оставил писмо. Ама разбира се, нормалното нещо, което всеки мъж прави. Оставя писма. И къде може да е оставил това? Писмо. Това да не е грешното. Защо е толкова старо? Скъпа Катерина. 1957.
И телефона си забравих, разбира се. Ама то от това писмо. Трябва бързо да кажа на Маргото. Не знам, Марго, обаче писмото е подписано от 1957 година. Как си го обясняваш това? И виж колко е износено. Честно казано, може просто често да се шегува, да ти прави някакъв номер. Да се шегува? Обаче всичките тези неща, които ми ги е казвал, просто нямат смисъл. Трябва да има някакво обяснение. Виж, аз мисля, че ти се хващаш за най-малките детайли в долния ъгъл, а цялото писмо момчето ти се обяснява в любов толкова красиво. Добре, но той ми говореше за Югославия. Не ми вдига телефона, когато му звъня и смяташе, че месенджер е пощальонът. Как обясняваш това? Мисля, че се вкарала в филма. Не знам, но той не е човек, който би се шегувал за чувствата си. Не и той. Ами, не съм сигурна. Чакай, той. Успокои ли се вече? Изобщо ще игнорирам този въпрос. Искам да попитам, наистина ли беше на мястото на срещата? Нямам причина да те лъжа. Наистина искам да се срещнем. А как обясняваш тогава, че двама да сме били на едно и също място и не сме се намерили? Добре, а ти прочете ли ми писмото? Да, ти ли го написал? Да. Какво мислиш? Много е хубаво и аз също изпитвам подобни чувства, но смятам, че трябва да изчакаме малко. Да не избързваме. И също смятам, че си объркал годината. Защо? Коя година съм написал? 1957. Да. Цели 6 месеца вече сме 57. Защо е важно коя година сме? Няма значение. Извинявай, че сменям темата, но можеш ли да ми кажеш името на статия, която си писал и къде мога да я намеря? Да, бях писал една статия "Нови успехи в производството на машиностроителния комбинат Балкан". Статията не отразява изцяло личното ми мнение, но знаеш, трябва да се съобразяваме с разпоредбите на правителството. Добре, благодаря ти. Звънни ми утре. Добре. Много странно. Не намирам нищо в интернет, освен че Явор Николов е починал преди 5 години на 87. Но виж, другия път, като говорите, може да му кажеш, че успява да доживее до старост. Марго, не ми дошли в момента. Ако не успеем да намерим достатъчно информация, ще трябва да ходим до някаква библиотека и да се робим в старите архиви. Честно казвам, не мисля, че ще ни се наложим. Виж, успех да намеря статията, за която по-рано ми каза по телефона. Вау! Аз пък виждам в интернет, че е правил рецензия на книгата на Костадинка Евтимова. И в нея пише, че Елица е изчезнала след като изиграла танца на времето. Танца на времето? Какво ли значи това? И аз не съм сигурна все още, но виждам, че Костадинка Евтимова
ама все още е жива и често се разхожда в парка. Виж как изглежда. Подвизава се под псевдонима Констант. Маля, каква шашава бабичка. Ама честно казвам, че цялата ситуация не е нормална. Смятам обаче, че ако можем да я намерим и да я питаме за някои от нещата, които ни тързаят, тя ще може да ни даде доста отговори. И аз така смятам. Това ча ли? Сигурно? Госпожо Костадинка. Извинете, Костадинка. Здравейте. Първо, не съм Костадинка, Костан съм. А пък ти много приличаш на Елица. Много млада изглеждаш. Я да ми дадеш номера на твоя пластичен хирург. Аз се казвам Катерина и искахме да ви питаме за един ваш познат от миналото. Давайте Явор по-бързо. Николов. Нямам време. Журналист. Явор почина преди 5 години, но аз мога да се свържа скоро с него. А смятате ли, че аз може да съм говорила по някакъв начин с него, например по телефона? Освен ако не сте преди 5 години да не е било, или пък да сте екстрасенс, не. Аха, защото от известно време се чувам с човек на име Явор, който твърди, че се намира в 1957 година. Аз дори имам писмо от него. Ма този почерк е точно като неговия. Абсолютно същия. Сигурни ли сте, че това не е някой евентуално друг Явор? Шт! Водим важен разговор. Нещо друго странно случвало ли ти се наскоро? Ами не мога да се сетя за нищо конкретно, обаче когато бях на 14, претърпях тежка катастрофа. Не си спомням нищо от тогава. Елица също беше на 14, когато изчезна. Абе, жена, така де. Госпожо, понеже Катито и Елица, ако трябва да са един и същи човек, това не значи ли, че Катито трябва да е на вашата възраст? Ами тя може да е. Нека сега ви разкажа някои неща, които не написах в книгата си Писма от Елица. Всичко се случва заради един единствен танц. Танца на времето. Абсолютно същия, да. Когато се изпълни правилно, се случват някакви странни неща. Катастрофа, пътуване във времето. Ти може би родители и документи нямаше, нали? Нямах, обаче това не доказва нищо. Чакай да ти покажа една снимка. Погледни. Но това прилича точно на мен. Това си ти. Не, това са глупости. Няма как да говориш така за човек, когато не познаваш. Съблечи се. Моля? Имаш родилен белег под формата на звезда на рамото Те си. знаеш. Елица имаше точно същия. Честно казано, бабата май е леко шашава, но почвам да ви вярвам. А моя живот? Айде да ще го преживееш. А сега да ти кажа, ако искаш да се върнеш при Явор, какво можеш да направиш? Точно тази събота, по време на ягодовата луна, можеш да изпълниш този танц. Ето какво казваше моята баба. Още колко далеч трябва да отидем? Не могат ли да измислят местата за древните ритуали в някой нов съвременен мол с повече магазини? Ах, Марго! Ако ги правиха по моловете, не смяташ ли, че хората щяха да пътуват постоянно напред-назад във времето? Ай, почти стигнахме. Не знам, просто си представям, че нещата няма да минат по план, че бабичка да има някакъв изкофял план и че може би Явор не е любовта на живота си. Не знам, но премисляхме нещата много и съм убедена в решението, което взимам. Виж, аз просто се притеснявам, че ще загубя най-добрата си приятелка. Виж, мисля, че стигнахме. Добре. Готова ли се? Виж, честно казано, не си длъжна да правиш това. Може просто бабата да е гледала прекалено много турски сапунки в последните 50 години и това да е най-интересното нещо в живота и в момента. Да, но не знам. Ох, ако това
това нещо се получи. Най-трудно ще ми е без интернет. Трябва да изчакаш само 50 години. Може да решиш да прецакаш даже и Стив Джобс. Хей. Здравей, Катя. Последният ни разговор завърши доста неочаквано и след това не успях да се свържа с теб доста време. Какво става? Виж, съжалявам, ако съм бил твърде дързък и съм избързал с писмото. Последните седмици се опознахме много добре, макар и само по телефона. Но някак имам чувството, че те познавам от цяла вечност. Не искам да те карам да се чувстваш некомфортно, затова ако кажеш, няма да те търся повече. Ох, съжалявам. Аз също много те харесвам, просто ми трябваше малко време да осмисля нещата. Но искам отново да се срещнем. Надявам се този път да се появиш. И аз се надявам. Какво означава това? Ще разбереш много скоро, но утре по същото време на същото място. До скоро. Мисля, че съм готова. В нощта на ягодовата луна, когато небесата се отварят, времето разкрива своята магия. Звездите се нареждат в хармония веднъж на 77 години, давайки ти ключа към вечността. Танцувай с лекота и грация, сякаш миналото, настоящето и бъдещето се сливат в твоите стъпки. Остави своята следа във времето. Яво? Катерина? Това ти ли си? Аз съм. Кажи нещо. Извинявай, просто много ми заприлича на Елица. Аз може преди да съм била Елица, но в момента пред теб стои Катерина. Не бих се надявал на друго. Как си? Хареса ли ти писмото? Можеш да пишеш. Какво ми пречи пак бабето? Трябва да отида до женския пазар, да дали ли са скочили цените на доматите. Здравей, Констанс! Магдаленки, здравей! Здрасти. Дойдох, защото си мисля, как ли е катето? Спокойно! Живяха си щастливо.
Катерина, защо не ми видяла сториите с Калян? Заради нея ги качвам. А пак даже не го харесвам толкова.